Този климатик тук е много красив, нали? Знам. Hey, let's go! Дъска, лампички. О! ASMR. Муа! Здравейте, приятели! Аз съм Маги и добре дошли обратно в моят канал. Днес ще направим втора част на Room Decor. Тъй като много от вас искаха да направим такова видео, втора част. Тъй като много от вас искаха да направим втора част на това видео, добре дошли в нея. Днес идеите ще са малко по-малко от обикновено, но все пак надявам се да ви харесат, защото този път ги мъдрих сама. Така че, let's go! Преди това не забравяйте да последвате инстаграмът ми, който ще оставя ето тук, както и долу в описанието. Също така долу в описанието можете да намерите отговори на едни от най-често задаваните ми въпроси, които са свързани с мен, така че ако искате да научите нещо повече с мен, долу следите! Също така не забравяйте да се абонирате за каналът ми, за да може да не пропускате новите и готини видеа, които ще пускам. Първата идея, която ще направим, е коркова дъска. Тоест тя в момента е зад мен, но сега ще ви покажа как да си направите. Тъй като идеята е елементарна, обаче, както виждате, е страхотен Room Decor, бих казала. Сега вижте, ще изключа светлината. Вижте, виждате ли? Виждате ли какъв хубав Room Decor? Така. Бели ли ще седим сега? Какво стана? Какво ще ви трябва за тази дъска? Въображение, дъска, лампички и снимки. Но най-вече въображение. Това е най-важното за тази дъска. Тъй като това ще е вашата дъска. Тя няма да е моя, няма да е на майка ви, няма да е на приятелката ви. Тя ще е ваша. Тя ще седи в... Затова трябва да направите така, както на вас ви харесва и да я украсите с нещата, които вас ви вдъхновяват и на вас ви харесват. Повтарям вас, за да можете да бъдете идентични и да не копирате никого. Да правите това, което на вас ви харесва. Така. Общо взето, първото нещо, което направих, е да я украся, както казах, с неща, които мен ме вдъхновяват, и това, както знаете всички, е Billie Eilish, разни стикери, очилата ми, тъй като много обичам слънчеви очила и закачих едни от очилата ми, с които имам доста спомени. Реших да ги закача на тази дъска, защото вече не ги използвам. Също така разни лепенки, фотоапарат сложих също малко в последствие, защото нямаше как да го сложи, докато беше легнал. Общо взето всичко, което ви прави щастливи. След това по ъглите направих такива лампички. Т.е. не ги направих, купих ги. Купих ги от магазин Пепко. Бяха на много достъпна цена, така че ако някой иска, може все още съществува в този магазин, може да ги добави в своята колекция, тъй като аз обожавам лампички, каквито и да са. Просто стаята ми е запълнена с тях, тъй като аз просто ги обожавам. И да, затова реших естествено да плосна ни и на дъската. По принцип самите лампички бяха направени така, че за тях да се закачат снимки. Имаха такива клипсчета, ето ги, ето тук, ето така изглеждаха. Бяха за самите лампички за сложени и ми останаха няколко и закачих снимчици, докато светят лампичките. Просто мисля, че е брутално. Муа! Така бих казала, да.
Също така направих лента с моето име, за да се знае. Не, че има на кой другото име да напиша, но все пак също изглежда много готино, защото я закачих с такива щипчици дървенки. Използвах доста каварчета, също така тук долу и сложих и такива weekly планерчета, гелче за ръце, това е много важно, гелче за ръце. И общо взето тази дъска се получи, мисля, че страхотна, мисля, че е брутално. Яко да имаш такава дъска. Между другото, забравих да ви кажа, че размерите на моята дъска са 60 на 90 и тя ми влезе идеално в декорчето тук. Мисля, че се получи страхотно. И както виждате, вече фонът ми е малко по-разнообразен от преди. Следваща идея по-скоро не е DIY, но все пак е room декор, който аз наистина напоследък предпочитам. И това е да имам живо растение в стаята, тъй като това наистина ми добавя много свежест в стаята. Отделно от това ме радва мен да имам някакво цветенце тук. И затова до дъската сложих едно цветенце, което честно да ви кажа, не знам какво му е името. Не знам как се нарича, но мисля, че напоследък го виждам навсякъде почти, така че 100% ще го намерите. Също така сложих две свещички, защото много обичам свещи. Колко пъти в това видео повторих обичам, но да, наистина, просто много ме радва стаята ми, как се получава и колко повече декори правим, толкова по-яка става. Тази свещ ми е от Пепко. Много обичам Пепко. И мирише просто брутално. Казва се Cool Breeze. Ето я. Слагам я тук и зад нея имам още една свещичка, която реално сама я DIY-нах да изглежда в такава чашка, просто взех една чашка и свещичка, които такива еднократни. Тя също мирише брутално яко. И също е от Пепко, те се продават на комплекти, по 16 мисля, че бройки. И почти всяка вечер си ги паля, тази още не съм я палила. Но надявам се, че днес ще запаля, защото също изглежда много готино. Също така до тях. Чакайте малко, се дръпна, че се върта като кумпъл. Това, но както виждате, изглежда доста миличко, поне за мен. На мен много ми харесва. Също така като рум декор мога да ви предложа и да ви посъветвам да си сложите грамофон. Какво прави пръста ми в момента? Добре, как ще идем? И мисля, че това е... Да. Следващия DIY, бих казала, по-скоро идея, е рафчета за грим. Да, в тези рафчета, по принцип, идеята ми беше да наредя гримовете си, защото те са на колелца. И въобще сега просто ще видите как ги сгубявам и как ги нареждам. Нищо особено не е, но е страхотен рум декор, защото гримовете са ви много подредени. Също така може да не само гримове да слагате там, аз също си наредих и нещата за коса. Наистина е много-много готино, много удобно и мисля, че ще ви е от полза, защото те са компактни и можете да ги наберете където и да било, където ви скимне да ги наберете. Идея, която ще направим днес,
е necessity organizer, че за вашите химикали, ножици и такива неща е направено от бутилка за зехтин. Да, то е направено от бутилка за зехтин, просто изрязах горната част и напълних вътре нещата си. Да. Може да намерите много такива в супермаркетите, които са по-големи пакети зехтин. Така да кажем, обжето не е чак толкова хард да го намерите. Но намерих една много ретро бутилчица и наистина много ми харесва, тъй като изглежда много, много такава ретро и да, много ми харесва. Идеята е готина, според мен поне. Също така си украсих цялата стая с лампичка отново. А не, защо не спира да ми пишат точно когато снимам видео. Това бяха DIY-четата за днес. Ако това видео ви е харесало, поставете палците нагоре, абонирайте се за каналът ми. Също така не забравяйте да последвате инстаграмът ми. Ще се видим следващия път. Чао! Добре, днеска почвам да откачам, защото записвам трето видео.